Пробиотик за кожа. Когато имаш проблеми с стомаха си, приемаш пробиотици, за да балансираш храносмилателната си система. Но знаеш ли, че съществуват и пробиотици в козметиката, които могат да ти помогнат да имаш по-здрава и по-красива кожа? Дисбаланса в кожният микробиом може да доведе до различни проблеми с кожата, като нарушена кожна бариера, сухота, зачервяване и дискомфорт. Освен това може да доведе и до поява на някои кожни състояния, като акне, розацея, себорея и дерматит. Пробиотичните ферменти в козметиката балансират добрите бактерии по кожата и по този начин повишават защитните сили на кожата и подобряват нейното здраве. Ферментът Lactobacillus е съставка, получена чрез естествен процес на ферментация. Приложен върху кожата, той има научно доказано мощно, хидратиращо и успокояващо действие. Той подсилва защитната бариера на кожата и намалява загубата на влага от нея. Намалява възпалението, подобрява хидратацията с цели 42% само за 24 часа. Уплътнява кожата, намалява появата на фини линии и бръчки. Чрез поддържане на здравословен баланс от полезни бактерии, Lactobacillus фермент поддържа кожата здрава, млада и красива, а освен това може да намали появата и тежестта на симптомите на някои често срещани кожни проблеми. Lactobacillus фермент е звездната съставка в дермобиотик, увлажнител и нощна маска 2 в 1, пробиотичен крем с минималистична, но мощна формула. Тя е допълнително подсилена от внимателно подбрани, научно доказани съставки, като ниацинамид, витамин B3, пантенол, витамин B5, екстракт от центела азиатика и сквалан. Формулата, създадена от фармацевт, осигурява синергично действие между съставките за максимален ефект. Кремът се предлага в два варианта, лек и богат, за да отговори на нуждите на всеки тип кожа. Погрижи се за кожния си микробиом още сега и се радвай на много по-здрава и красива кожа.